Днес сме се опътили към Амблаз, където ще видим кралския замък и имението Кло-Люсе. Вървим през моста над Лара. Целта ни е този замък, който се пада в момента в контражур. По-късно ще разгледаме и него. И сега се отправяме към Кло-Люсе. Подножието на шатото. Централната улица. Входа на имението Кло-Люсе. Той е било подарен от Шарл VIII на жена му Ан де Бретань. Известно е, че тук е живял в последните си години Леонардо да Винчи. Почваме с вита стълба, която води до тераска. На този етаж се намира спалнята на Леонардо. Следва стаята на Маргарита Наварска, сестрата на крал Франсуа, която е била много начетена и е писала романа Хептамерон, който показва нравите на епохата. Параклиса на Ан де Бретань. До него е ателието на Леонардо да Винчи. Намираме се в кухнята. В 1515 година Леонардо гостува в Амблаз. Покана на краля от 1516 до смъртта си 1519 година. Той пребивава в имението Кло-Люсе. В подземието са изложени някои от неговите изобретения. Известният танк, различни уръдия,
автомобил и велосипед. Помпа за вода, медовинт. Това е водна турбина. Мост, който се завърта, за да пропуска по-високи кораби. Такава форма на чук. И с това разходката в къщата на Леонардо приключва и излизаме в ренесансова градина. Срещу нас се намира замъкът Амбуаз, който е следващата ни цел. Кралският замък Амбуаз отвънка. Замъкът е принадлежал на Луи д'Амбуаз. Шарл VII, след като става крал в Реймс и успява да победи англичаните, с което слага край на 100-годишната война, обвинява Луи д'Амбуаз в заговор и му отнема замъка. Le Château Royal d'Amboise. Лара с населеното островче. Que hija me paga por Стая на барабанчиците. Шарл VIII, който се жени за Ана Британска. Шарл VIII е роден и живял тук. Няма наследници. След смъртта му Ана Британска се жени за Луи XII. Голямата зала, където се държали кралски аудиенции и кралския съвет. Се водило гардеробна.
тук се излиза на върха на кулата. Рампа на вътрешността на кулата за достъп с коне и превозни средства. Гъбъл. Това е Шапел Сен-Хюберт. След Гастон Орлеански, който е брат на Луи XIII, замъкът запада и е превърнат в затвор. По време на революцията е разграбен и след това става затвор до 1962. По време на революцията замъкът е разрушен, но за запазени останките счита се, че тук е погребан Леонардо да Винчи. Първоначално е бил погребан в църквата Сен-Форнетен, която е унищожена 1807 година. При разкопки 1863 останките се считат намерени и са пренесени в тази църква. Голямата си част замъкът е реконструиран. И това беше разходката ни в замъкът Амблас.